Ту! Диване. Целият ме разтрепера. Дай цигарата. Не бе. Човек сега. Хайде, прав. Начало. Старт. Стоп. Камера работи. Начало. Често в любителското кино не разполагаме с големи бюджети. Снимаме, влагайки минимални средства. Затова най-често по-голямата част от снимачния екип са роднини. И още... Ибре! Дай. Да си меси ли поглед? Дай. Какво не стане? На една страна, де. Снимаме. Разбира се, когато е възможно, каним и приятели. Дигни пистолета сега. Как променете? Супер! Клапа. Сега се маха. Тебе питам, тебе. Учил ли си нещо до сега? Айде, давай. Но има един специален член на екипа ни, който не беше човек. И това беше кокошката. Не на срещата, кога мога да претичаш? Тя беше с нас на снимачната площадка на 3 филма. Да, за багажа. За всичко съм прав. Прав си, айде. Давай. Тя пък дреме. Събуди се, бе! Така, виж, тя се извъртя натам. Нали? Ето някои от нейните изпълнения. Все едно хващам и... С това ще я запомним. 3 филма и много забавни моменти. И въпреки, че така и ни дадохме име, често я споменаваме само като кокошката. Първо яйцето. Ама кой го е снесъл? Кокошката. А кокошка откъде е дошла? От яйце? Ама кой го е снесъл? Кокошката. А кокошка откъде е дошла? От яйце е дошла. Ама кой го е снесъл? Кокошката. А кокошка откъде е дошла? От яйце? Ама кой го е снесъл? Кокошката.
А кокошка от какво става? От яйце? Ама кой го е снесъл? Кокошката. А кокошка от какво става? От яйце става. Ама кой го е снесъл? Кокошката. Кокошка от какво става? От яйце става. Ама кой го е снесъл? Кокошката. А кокошка от какво става? От кокошка!